Трима души загинаха на място, 16 са ранени при удар на микробус в спрял тир на пътя Елхово-Лесово. Какво е състоянието на пострадалите? Произшествието е станало на прав участък, добра видимост, но мокра настилка и се изясняват причините за пътно-транспортното произшествие. Наистина е много тежко. Стрелба и преследване в София между полиция и шофьор опитал се да избяга от проверка. Световната програма по прехраната на ООН спечели Нобеловата награда за мир за 2020 година. Каква е ролята на програмата и кои бяха другите номинирани? По света и у нас в 18 започва Добър вечер. Тежка катастрофа беляза деня. Пътнически микробус удари отзад в спрял тир. Трима души загинаха на място. Ранените са 16. Инцидентът стана рано тази сутрин близо до граничния пункт Лесово. По данни на полицията, микробусът е от Сливен, а тирът от Украина. Тирът бил спрял, защото изчаквал на опашка за преминаване през българо-турската граница. Десислава Петкова, включваме с още информация за тежкия инцидент. Деси, как точно е станала катастрофата и какво е състоянието на пострадалите? Все още не се знае каква е причината за катастрофата, но твърде вероятно, според една от версиите, по която работи полицията и прокуратурата, е водачът на пътническият микробус да е заспал зад волана. Катастрофата е станала на мокра настилка, а две от пострадалите 16 пътници, две жени, са в критично състояние. Специално тук пристигна на авиобаза Безмер военен самолет Спартан, който в този момент, както виждате, ще излети заедно с екип на Пирогов към София, за да транспортира жените за лечение там. Самолетът кацна тук около 15 часа, но се наложи жените да бъдат стабилизирани, тъй като състоянието им не позволяваше те да летят. Тук на място е и здравният министър Костадин Ангелов. Както казах, след малко, всеки момент, всъщност се очаква самолета да излети към столицата, за да продължи лечението на двете жени, които допреди малко бяха в критично състояние. Да, но повече това. За инцидента да видим сега в следващия репортаж. Пътническият микробус бил пълен с хора, тръгнали от Сливен за еднодневна екскурзия до Одрин. Малко преди границата край Лесово, бусът се ударил в тир с украинска регистрация. От сблъсъка на място са загинали трима души, десетки са ранените. В болницата са докарани 16 пациенти. Приети са 11 пациента в лечебното заведение, 9 жени, 2 мъже. От тези 11 пациента, 3 са настанени в хирургия, 5 са настанени в ортопедия, 3 са настанени в УАИЛ. Близки на пострадалите се събраха през спешния център в Ямбол с надеждата да получат повече информация за състоянието им. Има информация, не е карал бързо скоро, просто имало някакъв тир странна път. Без аварийни, без никакво състояние или знаци някакви. Две от пострадалите жени са в тежко състояние. Затова в ранния следобед военен самолет Спартан със специализиран медицински екип кацна на авиобаза Безмер, за да превози ранените до Пирогов. Жените в момента са в критично състояние. Пирогов донесоха допълнителна апаратура и допълнителни медицински консумативи, които ще разтоварим. Разследващите работят по няколко версии за причините за катастрофата. От техническа неисправност на микробуса до заспиване на шофьора зад волана. Произшествието е станало на прав участък, добра видимост, но мокра настилка и се изясняват причините за пътно-транспортното произшествие. Наистина е много тежко. Информацията, която имам, тирът е бил спрял на изчакване, като е бил последен в колона от няколко автомобила. Те първо установяваме и самите хора, те са по болниците, работи екип от разследващи, за да може и със самите пострадали, тези, които са във възможност да дадат показания, за да може
действително да установим това, което е било и причината за ПТП и самите факти около катастрофа. В хода на разследването ще бъде назначена и автотехническа експертиза на микробуса. Стана ясно, че шофьорът на украинския тир е задържан за 24 часа по закона за МВР. Очаква се утре прокуратурата да поиска 72-часовото му задържане. Разбрахме те, Деси, благодаря ти за включването. Стрелба и гонка в София. Полицай простреля беглец, направил опит да избегне проверка. На мястото сега е Тихомир Игнатов. Какво научи за екшена и кой в какво състояние е? Добър вечер. Инцидентът е станал малко преди обед на столичния булевард Рожен, когато полицейски патрул спира за рутинна проверка автомобил. Вместо да се почини, водачът прави опит да осуети проверката и да избяга. Става въпрос за 31-годишен мъж, който е криминално проявен. Беглецът е прострелян от един от полицаите в гръдния кош и е откаран за лечение в Пирогов. При гонката полицаите също са пострадали. Те са били откарани в ВМА, установени са травми в областта на кръста и главата. Екипът ни успя да разговаря с очевидец на инцидента. Нека да видим неговия разказ. Пуснаха му сирена момчетата. Той се опита да избяга, удари колата, вратата, както я виждате там. И кога стана? Излезнаха, викат му, ще ни убиеш, бе, що не спре. Гонат, го извадиха от колата му, викат, излез, ще ни убиеш, бе, убиец. Излез. Стрелбата не е тук. Стрелбата е в другия край, разбрах, от някаква жена мина от тук. Ага, ма те са го гонили, ама? Еми да, сигурно е откраднал колата. Закбулен, закачулен, кардинално. В късния следобед от ВМА заявиха, че двамата полицаи са изписани за домашно лечение. По-рано днес вътрешният министър също коментира инцидента. Нека видим повече. Служители на второ районно се опитват да извършат проверка на лице управляващо автомобил, който не се подчинява, прави опит да осуети проверката, блъска служебния автомобил и блъска и един от служителите от екипа на второ районно. Един от колегите е произвел изстрел. Лицето е откарано в медицинско заведение. Служителя също е в медицинско заведение. На място има следовател от следствения отдел на Софийска градска прокуратура и ще започнат процесуално следствени действия. Разследването продължава. Огледите тук на място вече приключиха. Благодаря и на теб за включването. Другите теми в посвета и у нас. Парламентът избра Александър Андреев за председател на Централната избирателна комисия. Той беше единственият кандидат за поста. Кандидатурата му подкрепиха ГЕРБ, Обединените патриоти и ВОЛЯ. Против гласуваха от БСП, а ДПС демонстративно напуснаха залата и не участваха в гласуването. БСП бяха категорични, че няма да подкрепят Александър Андреев за председател на ЦИК, защото не давал конкретни отговори за машинния вод. Корнелия Нинова отново поиска той ясно да каже има ли нужда от още промени в изборния кодекс за машинното гласуване. Колко машини трябва да се купят или наймат за вота, колко ще струва това на бюджета. Андреев не отговори конкретно с аргумента, че ЦИК е колективен орган и решенията се взимат с общо гласуване. На тези въпроси, които бяха поставени тук от тази трибуна към мен, аз не бих могъл да дам аз отговор, защото те са решение на колективният орган, а именно на Централната избирателна комисия. Това, което е Централната избирателна комисия ще направи, е да приложи закона такъв какъвто е приет от законодателя. Корнелия Нинова атакува Андреев, че се крие зад колективната отговорност на ЦИК. Припомни думите му пред правната комисия вчера, че в изборния кодекс има само 3 текста за машинния вод и то без конкретика. Елате и кажете какво искате да променяме. Към мен, госпожо Нинова, защото после ще прехвърляте отговорността на парламента и ще кажете депутатите са виновни, че законът е лош. Добре, благодаря ви. Към мен Министерски чух нищо съвет до момента. Прехвърля отговорността на ЦИК на парламента. Моля ви, парламента на ЦИК, ми внимание. Накрая
госпожо Нинова. От ДПС първоначално заявиха, че ще подкрепят Александър Андреев, защото ако ЦИК няма председател, това ще затрудни организацията и провеждането на вота. Но отговорите му ядосаха депутатите от ДПС и те промениха мнението си. Няма как, колеги, по този начин и с такова отношение да се произведат честни, демократични и нормални избори в страната. ДПС напуснаха пленарната зала и не участваха в гласуването. ГЕРБ, Обединени патриоти и Воля не се включиха в дебата, но подкрепиха Андреев с гласовете си. За държавния глава Румен Радев, резолюцията на Европейския парламент за България показва, че управлението подкопава устоите на правовата държава и спира развитието на страната. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева определи документа като политически акт без правна стойност. Резолюцията стана повод и за размяна на остри реплики между депутати от управляващи и опозиция в парламента. Критичната резолюция за България според държавния глава е показала, че се вихри управление, което подкопава устоите на правовата държава. Румен Радев смята, че дори Европейската народна партия частично се е разграничила и не е подкрепила управляващите. Аз мисля, че тази резолюция развенча пропагандната риторика на управляващите. Показа ясно, че всъщност зад красивия лозунг за европейско развитие на България се вихри едно морално провалено управление, вихря се корупция. Резолюцията е политически акт, който няма нито законодателна, нито правна стойност и от него ще се ползва само опозицията, коментира председателят на парламента, която поздрави новите курсанти в Националния военен университет Васил Левски на военния ритуал за полагането им на клетва. За съжаление, тук има двоен стандарт в тази резолюция, защото не попаднаха и забележките на нашите евродепутати. Там нямаше нищо за това, което се случва в президентството, с доказателства, с записи, които са разписани от съдиите. Критичната резолюция стана повод за спор в парламента. Първи темата повдигнаха патриотите, определиха резолюцията като скандална и че с приемането й е лъснало лицемерието на опозицията. Депутатите от БСП, изпратени в Европарламента, гласуваха за критиките за Конституционния съд, за натиск за приемане на Истанбулската конвенция, за повече права на ЛГБТИ, за незаконните цигански катуни, за сепаратистските искания на забранени македонски организации. Срам и позор, колеги от ляво. До тях в това национално предателство се наредиха и Демократична България. Според БСП, вчерашния акт на Европарламента е знак, че Европа вече се съмнява в управляващите. От вчера Европа заяви, показа, с пръст посочи кои са виновниците. Основният проблем е, че българските граждани не вярват на своите институции. Българските граждани не вярват на това правителство. Българските граждани нямат доверие в този парламент. Единственият лек за това лечение е незабавна оставка на парламент и на правителството. ГЕРБ поздравиха с ирония БСП и ДПС, че са успели да организират социалистите, либералите и зелените в Европарламента, които никъде не печелят избори в последните години, да хвърлят петно върху България. Докато има социалисти и либерали в България, на нас не ни трябват пазачи около казана в ада. И утре изборите ще минат, само че петното ще остане. То ще остане и за други правителства, които ще трябва да ходят и да обясняват, че в България няма македонско малцинство, че в България Конституционният съд е решил, че Истанбулската конвенция е противоконституционна и това е наше вътрешно право. ДПС, чието евродепутати гласуваха въздържал се, не взеха отношение по темата. Сега ще включим Десислава Петкова заедно с здравния министър Костадин Ангелов, за да разберем подробности за състоянието на ранените и да научим от каква грижа имат нужда. Деси. Както разбрахте, двете жени в критично състояние току-що потеглиха за столицата. Те ще бъдат настанени в Пирогов. Успяхте ли да стабилизирате жените? От каква грижа имат те? Да, успяхме да ги стабилизираме. Тръгнаха за Пирогов, но преди да отговоря на вашите въпроси, много държа да благодаря на всички лекари днес от болницата в Ямбол и на сестрите и санитарите, доктор Атанас Аксиев, доктор Веселина Коева, доктор Петя Вучкова, доктор Янка Димитрова, доктор Соня Апостолова, доктор Георги Манчев, доктор Димитър Рунков, доктор Валентин Вълчев, доктор Владислав Влаев, доктор Панайот Попов, доктор Ивайло Мицов, доктор Антон Ковачев, доктор Димитър Куртев, медицински сестри Боряна Неделчева, Цанка Василева, Женя Цонева, Марияна Иванова, Дора Папазова, Даниела Великова, Мария Маркова, Марияна Илиева, санитари Величка Христова, Валентина Христова, Стоянка Зампетаки, Диана Стоянова,
Колегите от Пирогов, които в момента пътуват на Спартана, са доктор Георги Георгиев, началник на КАИЛ, доктор Деян Петков, доктор Димитър Тодоров от травматологията с медицинска сестра Катя Бойкова. По отношение на колегите, които са от Спартана, капитана е подполковник Пламен Дончев, капитан Михаил Димитров, капитан Митко Гергов и старши лейтенант Евгений Василковски. Това са хората, които стоят зад организацията на цялото това действие днес. Жените, едната е в по-стабилно състояние, другата е в по-тежко от нея състояние, стабилизирани са. Едната е интубирана, заминаха за Спартана за София. На място на летището ще ги чакат две линейки с анестезиолози и реаниматори. Няколко разговора проведохме с професор Балтов, с професор Габровски. Като се върнем в София, на място ще отидем да видим какво е тяхното състояние. Надявам се да се оправят. Те са две сестри. И аз си благодаря. Докторе, може ли само насам, прощавайте? Здравният министър, видяхте наживо в емисията, той ни увери, че се полагат всички грижи за хората, които са много, които са ранени. Ще ви върна малко към началото на емисията. Видяхте наживо военен самолет Спартан транспортира две жени в критично състояние. Очакваме го всеки момент да кацне на летище Враждебна. Аз ще продължа с това, че историческата комисия между България и Северна Македония ще възобнови работата си на 15 и 16 октомври след година прекъсване. Това стана ясно след среща на премиера Бойко Борисов и вицепремиера Екатерина Захариева с външния министър на югозападната ни съседка Бояр Османи. Още от Александър Марков. С първата си чуждестранна визита като външен министър на Северна Македония, Бояр Османи рестартира политическия диалог между София и Скопие. Трябва да се направят необходимите компромиси от двете страни. Свиканата на ново историческа комисия, която е провела само 9 заседания за 3 години, трябва да предложи компромисни формули за общата ни история. За 3 години историците се договориха само за цар Самуил, свети свети Кирил и Методий и свети Наум. Ще е грях пред историята сегашните политически ръководства в България и Северна Македония да не намерят компромис. И няма да ни разбере и света. Председателството на Германия на Съвета на Европейския съюз иска Скопие да започне преговори с Европейския съюз до средата на декември, но България иска да види реален прогрес в изчистването на историческите спорове. Очакваме комисията да се разбере за общите исторически събития и личности, да направи списък и очаквам и тези, за които се е разбрала, да влязат в учебните програми на двете държави. Северна Македония оправда спирането на работата на комисията с кампанията за предсрочните избори и напомни, че по договора за добросъседство задължение имат и двете страни. България има обвързка от член от 2 да я поддържи евроатлантската интеграция на Република Северна Македония. Ние имаме обвързка да дадем резултати. Езика остава спорен въпрос. България използва термина официален език на Република Северна Македония, като не признава наличието на така наречения македонски език. Скопие разглежда това като отказ да признаем националната им идентичност. Прашањето на јазикот е прашање на самоопределување. Јазиците немаат датум на раѓање, јазиците имаат датуми на кодифицирање, на книжевна норма. Нямаме против да самоопределят македонските граѓани както решат. Никога не сме. Имаме договорка в договора ни за езиковата клауза. Ние искаме така да се прилага. Това се спорва от вас, не от нас. Премиера Борисов изрази и притеснението си от резолюцията на Европарламента, член от която призовава България да спазва правата на малцинствата, включително правото им на изразяване и сдружаване, като се визира Омо и Линден. Това в никакъв случай не е от полза в точно този момент, когато ние търсиме компромис. Това според мен не знам откъде дойде. Но е факт. Омо и Линден е забранена от Конституционния съд през 1999 година заради заплаха за националното ни единство. Отново ръст на заразените с коронавирус у нас. 516 са новите случаи. Това означава, че близо 10% от изследваните с COVID-19. Най-много заразени има в София, 17 са огнищата в столицата. Испанското правителство въведе 15-дневно извънредно положение в Мадрид в опит да се справи с нарастващия брой заразени с коронавирус. Франция налага ограничителни мерки в още 4 града – Лион, Лил, Гренобъл и Сент-Етиен. От утре те стават зони с максимална степен на тревога. Словакия реши 1500 военнослужащи да помагат на здравните власти. В световен мащаб заразените са почти 37 милиона.
В Северна Македония регистрираха рекорд от началото на пандемията – 364 новозаразени за един ден. Предвижда се затягане на мерките като маски на открито и забрана на големи семейни тържества. В Испания здравните власти призоваха гражданите да не пътуват в предстоящия дълъг уикенд. В понеделник е националният празник на страната. В същото време правителството въведе 15-дневно извънредно положение в Мадрид с цел овладяване на COVID-кризата. Мярката ще позволи да се ограничат влизанията и излизанията от столицата и още 9 общини. Чувствам се зле, защото не знам какво да правя или какво трябва да правя. Чувствам, че няма управляващи. Нашите политици не се държат както би трябвало. В Германия кметът на Берлин отправи призив към по-младите. Това е моят спешен призив най-вече към хората между 20 и 40 години в големите градове. Да приемат, че всъщност не е време за празненства и безгрижно събиране. Тези хора между 20 и 40 години също трябва да предпазват другите, особено възрастните. Маските стават задължителни между 8 и 10 вечерта в много части на центъра на Франкфурт, включително по главната търговска улица. Носител на тази годишната Нобелова награда за мир е Световната програма по прехрана към ООН. Отличието се присъжда за борбата и с глада и заради ключовата роля в превръщането на продоволствената сигурност в инструмент на мира. То беше обявено от Норвежкия Нобелов комитет в Осло. Организацията е 101-ят носител на една от най-престижните награди в света. Норвежкият Нобелов комитет реши да присъди Нобеловата награда за мир за 2020 на Световната програма по прехрана за усилията и в борбата с глада, за приноса и в подобряването на условията за мир в районите засегнати от конфликти и за дейността и като движеща сила в усилията да предотврати използването на глада като оръжие във войни и конфликти. Това са част от мотивите на Нобеловия комитет за решението да обяви Световната програма по прехрана за Нобелов лауреат за мир. Тази година за признанието са били номинирани 211 физически лица и 107 организации. Имената им ще се пазят в тайна през следващите 50 години. Емоционално реагира директорът на програмата. За първи път в живота си оставам без думи. Това е невероятно. Да говоря за най-вълнуващия момент в живота. Да имаш Нобелова награда за мир и това благодарение на семейството на Световната програма по прехрана. Те са там, в най-трудните и сложни места по света, където има война, климатични крайности, но за тях няма значение. Те са там и заслужават тази награда. Говорителят на програмата каза, че са много изненадани от приза и го посвети на служителите, като подчерта, че отличието ще се превърне в огромна мотивация за тях. Световната програма по прехрана съществува от 1963 година и е най-голямата хуманитарна организация в света. По сметките на програмата ще постъпят 1 100 000 долара, паричният елемент от Нобеловата награда. За финал да ви кажа, че споделяме важното и на сайта bntnews.bg, на мобилното приложение BNT News и на страницата на Посвета и у нас във Facebook. Пожелавам ви приятна вечер. Довиждане!